Готов ли си сега да излитаме? Готов ли си? Айде сега излитате. Кръщай се, брат. Аз ще започна малко от 2 години назад, защото когато започна самата инициатива, ние вече бяхме тук и бяхме свидетели на цялото събитие, което се създаваше. Инициативата е великолепна, защото по този начин се спомага самото отделение, което е великолепно нещо. Самите хора, които го организират, аз съм приятно изненадана, честно да кажа, защото все пак само мъже с мотори, се очаква, че са малко по-груби, по-така, вятърът вее в косите ми, по друг начин мислят за нещата. Но сега още веднъж установихме, че те могат да бъдат много внимателни с децата, разходиха ги, показаха им, разказаха им за моторите и те самите са страшно доволни, за което ние много благодарим. Мотоклуб Братя във вятъра е дългогодишен партньор на детската онкология в болница Света Марина. Една от най-мащабните неща, които организираме, това е Варна Рок Адвенчър фестивала, с който подпомагаме. За нас Варна Рок Адвенчър е кауза. Ние не сме лекарите, знаем, че няма да ги излекуваме. Затова си има лекари и те правят каквото трябва. Ние вярваме, че положителните емоции са част от успешното лечение. Да видим всички тези деца тук усмихнати, за нас е безценно. Затова сме дошли тук да ги подкрепим и да им покажем, че сме приятели. Харесва ли ви на моторите? Да! Какво ви харесва на моторите? Че са много бързи. Това, което ние заедно с всички вас хора с добри сърца можем да направим е да им помогнем по време на престоя в болница да се чувстват добре. Наистина благодаря на всички хора с големи сърца, които ни помагат.